Знаете ли кое е най-великото Христово ветование? Тук няма. Аз го казах на македонски. Най-великото Христово ветование. И къде е оно записано? Къде е запишено най-големото Христово ветуване? Да, и аз така мисля. Знаете ли го на Исус? На памет, дали го знаете? И аз го знам. Да ви го цитирам на български. Да не се смущават сърцата ви. Домът на Отец има много жилища. Отивам да ви приготвя място. И като ви приготвя място, пак ще дойда отново. Да ви взема при себе си, защото където съм аз, да бъдете и вие. Сега вече можеш да почваш. Само в последната книга на Библията, Откровение, 4 пъти звучи ето ида скоро. Последната книга на Библията, Откровение, 4 пъти слушаме Еве доагам скоро. 4 пъти. Почти 2000 години са изминали. Скоро 2000 години поминали, А ние сме тук. ние все още сме овде. Да не би Исус Христос да е забравил своето обещание? Да не го забравил своето ветуване Исус. Или ние имаме друга представа за Неговите изпълнения? Или ние имаме друго свакение за Неговото изпълнуване на ветуването. Знаем, че второто идване на Исус е най-великото събитие на тази земя. Знаеме дека второто Христово доаѓање е најголемиот настан на ова земја. То още не е станало, Още не се случило, но предстои. но ќе се случи. И тъй като не от вчера се говори за това събитие, И поради тоа што не се зборува за овој настан од вчера, някои въпроси са съвсем ясни за него. некои прашања се сосема јасни за него. Има ли знаци, по които можем да се ориентираме? Дали има знаци по кои што можеме да препознаеме? Дали е близо или е далеко? Да. Едно време моята майка ми казваше: Неговата мајка му кажувала: сине, ти няма да отидеш войник в казармата, нема да одиш војник на служба, защото Исус Христос ще дойде. тоа ќе дојде Исус. Няма да се ожениш, Да. защото Исус Христос ще дойде. Но минаха много години и се ожених, и деца имам, и внуци имам. И за съжаление, моята съпруга преди 9 години почина с вяра в Господа. Христос още не е дошъл. Разбраха ли? Разбрах си го. Така, добре. Интерес към това събитие, към края на света са имали и учениците на Исус Христос. Учениците на Исус имали интерес кон овој настан, крајот на светот. Когато Исус Христос в Матей 23 глава говори за Иерусалим в 37 стих. Ерусалиме, Ерусалиме, ти, който избиваш пророците с камъни, убиваш пратените до тебе. Колко пъти съм искал да събера твоите чеда, както кокошката, знаете кокошка стои, така? Събира пилетата си под крилете си, но вие не искахте. Не сакахте. Ето вашия дом се оставя пуст. Когато учениците чули тези думи, вашия дом се оставя пуст, се наскърбили. Учениците се жалостили кога ги слушнали овие зборови. Вашиот дом ќе остане празен. Исус оттегнал своето присъствие от храма. Христос го повлекол своето присуство од храмот. Те чули ужасната присъда, която произнесъл Исус. Тие слушнали ужасната пресуда, што е изрекол Исус. И помислили, че Исус никога няма да се върне вече в храма. Помислили дека Исус никогаш нема да се врати во храмот. Затова решили да го питат. Одлучили да прашат. И тогава те му казали: виж зданията на храма. Види ги зградите на храмот, градбата. И той им каза: виждате ли всичко това? Истина ви казвам, тук няма да остане камък върху камък, който да не се срине. Ясно, нали? Искам да ви кажа по-нататък. Когато седеше на Лионския хълм, учениците дойдоха при него насаме и казаха: кажи ни кога ще бъде това и какъв ще бъде белегът за твоето пришествие и за свършекът на века. Те трябвало да знаят точно какво им предстои. Искам да питам: знаете ли пред колко човека от учениците на Исус Христос или от другите, пред кои Исус Христос е произнесъл апокалиптичната проповед за идването на Исус, за второто му пришествие, апокалиптичната проповед?
Дали знаете пред колко луѓе Исус е изнесол ова проповед за неговото второ доаѓање и за крајот на светот? Пише го в Библията. Колко е броят им? Близо, но още не. Казва тук, дойдоха учениците насаме. Учениците насаме. В Евангелието на Марко и на Лука, едното Евангелие каза, някои го попитаха. Ако станем на някой, ще кажем, фарисеите го попитаха. Или пък книжниците го попитаха. Или учениците. Обаче в Евангелието на Марко пише, когато седеш на Леонския хълм, дойдоха при него насаме Петър, Яков, Йоан и Андрей. 4. Само пред 4 човека Исус Христос произнесе тази великолепна проповед. Само пред четворица Исус ја кажа ова прекрасна проповед. Пасторите някога искат да проповядват пред големи Понекогаш множества, пасторите сакат пред много луѓе да проповедат. пред стадиони. Да. Колко души от тях повярват след това, не знаем. Не знаеме колко ќе поверуваат после това. Беше време, когато залите, културните домове в България се пълниха от народ по евангелизациите. Одамна салите со, например, како Кина и така, биле полни со луѓе кои ги посетувале евангелизациите. Сега няма. Не знам при вас също, или ви не сте правили това. Да искам да ви кажа, за евреи Исус каза, камък на камък няма да остане. Камен врз камен нема да остане. За еврейското мислене, краят на храма означава края на света. За евреите крај на храмот значило крај на светот. И учениците свързвали идването на Исус с краят на храма, края на света. Учениците го поврзувале второто Христово доаѓање со крајот на светот. Христовият отговор обаче изисква да разглеждаме знаменията за пришествието, Меѓутоа, Христовиот одговор бара да ги разгледаме знаците за второто Христово доаѓање като двойно изпълнение. како дупло остварување. Първото се е случило през първият век, Првото остварување се случило во првиот век, когато се разрушава храма и Иерусалим. кога се разрушил храмот и 70-та година след Христа. Второто ще стане непосредствено пред самото пришествие. второто исполнување ќе се случи непосредно пред второто Христово доаѓање. Така. Тук днес ще поставим тежестта върху последното поколение, което очаква идването на Господа. Денес ќе обратиме повеќе внимание на последната генерација која ще очекува второто Христово доаѓање. И в Матей 24 глава 4 и 5 стих четем първото нещо, което каза Исус. Исус му отговори, пазете се да не ви заблуди някой, защото мнозина ще дойдат в Мое име, като кажат, аз съм Христос, и ще заблудят мнозина. Много лъжехристи са се появявали до сега в света и днес ги има, но в България в момента, нашата страна, излиза една книга Писмата на Исус Христос. Да, не. И в тази книга прочетах нещо интересно. Христос написал някакви писма, по които били скрити и не били публикувани. Някой ги открил, сега ще ги публикуват. Некои скриени писма на Исус биле пронајдени и сега ќе ги објават. И в тая книга пише много интересно. Исус Христос, Мухамед и Буда са едно и също нещо. Се едно исто. Представете ли си го това? Дали може да се го замислите това? Това е последното лъжливо учение, което се носи в България и по интернет даже. Најновото лажно учење. Заблудите в областта на религията ще бъде толкова разпространено, Заблудите во областта на религијата ќе бидат толку проширени, че Исус започва своя списък с него. што баш со нив почнува Исус својот список да набројува. Ще се появят обстоятелства, Прво ќе се појават околности когато ще се появят фалшиви месиевци, со фалшиви месии, ще вършат пагубното си дело. кои што ќе го вршат своето дело на разрушување.
Хората днес са готови да приемат измамата вместо истината. Луѓето денес повеќе се наклонети да прифатат измамата него ли вистината. И Сатана им осигурява да процъфтяват религиозните заблуди. И Сатана спрема да процветат тие фалшливи религиозни учења. Но въпреки този хаос и заблуди Меѓутоа и покрај овие заблуди, овој хаос в религиозния свят, во религиозниот свет, Христовото Евангелие ще се проповядва и ще достигне до всеки човек. Христовото Евангелие ќе се проповеда и достигне до секој човек. Най-голямото пророчество и това Евангелие на царство ще се проповядва за свидетелство на всички народи и тогава ще дойде свършен. Ова е најголемо пророштво. Исус говори за знамения в политическата сфера. Исус зборува за знаци во политичката Знаете, сфера. войни и военни слухове. Да. Ами времето накрая ще бъде неспокойно време. Да. Политически конфликти и войни ще са нещо обичайно, ежедневие. Секојдневие ќе бидат војните и конфликтите. Забелязали сте ли? Дали приметивте? Ако няма тук война, ще има в Украина и Русия. Да не вярваш. И там стана. Така. Война сега, трета световна, заплашва света. Да. Медведев, руския министър, казал, света се намира пред трета световна война и плаши людите. Разбраха ли го? Луѓето ги плаши со трета Да. светска војна. Да знаете, че земята ще гори под нозете ви, ако не предизвикате. Земята ќе горе под вашите нози, ако вие нас не предизвикате. Да. Металът ќе се топи. Той знаем, ќе стане при второто пришествие, ама той иска да избързва. Сака да го обърза. Знамение ќе има и в моралната сфера. Ке има знаци во моралната сфера. Ще има пълен упадък. Полн морален пад. Пренебрегването на Божиите закони и границите на скромността и чистотата Занемарувањето на Божиите закони и границите на скромноста и чистотата открива пътя за неморалност. го отварат патот за неморал. Днес в култ се издига сексът. Да. Разбрахте го, нали? Така. По кино, по интернет, телевизия, песни, списания, реклами. Даже и по билбордови. При нас. Сексуалната революция доведе до увеличаване на разводите. Се зголемува бројот на разводите. Морални отклонения като извънбрачно съжителство. Свръзка на семейни начала. Порнография, Да. изнасилване на деца, ужасяващо число аборти, Голем број абортуси. широко разпространен хомосексуализъм. Голямо разпространение на венерически болести и спин. Сида. Голем. Много има сида. Апостол Павел преди 2000 години писа на Тимотей във второто послание, да знаеш, че последните дни ще настанат усилни времена. Знаете, не? Стих е тоа. Не от слънцето изригванията, не от луната. Човеците ще бъдат себелюбиви, сребровиви, надменни, холителни, родилни, без семейна обич, непокорни на родителите, напрасничеви, надути, повече състолюбиви, а не боголюбиви. Имащи вид на благочестие, но нямат никаква сила. Исус казва тук, чрез апостол Павел, че лицемерието между людите ще бъде ежедневие. Секојдневие ќе биде лицемер. Лицемерието. Ще има знамения в икономическата област. Ке има знаци во економската сфера. Експлоатацията и маменето на работниците е на лице. Да. Отиваш на работа някъде във фирмата и чакаш на месеца заплатата, шефът каза, нямаме пари. Нема пари, кажува шефот. Чакаш втори месец, чекайте още малко. Минава трети месец. Шефа заминал за Малдивите. Да. И всичките работници така остават. Исус казва, Бог казва, че Яков, дойдете и плачете богатите, защото идват бедствия върху вас. И това ще дойде, върху тях ще дойде. Нечестността в деловите отношения става днес нещо обичайно. Нечестни деловни односи се вообичаена пракса во денешно време. Исус казва, че това няма само да бъде. Ще има знамение и в
природата. Исус вели дека нема да биде само ова, ќе има и знаци во природата. Ще има големи трусови и разни места, глад, мор, ще има ужаси и големи знамения от небето. Лука 21 глава 11 стих. Големи знаци на небото во Лука се опишани. Всички наблюдаваме огромно увеличение на природните катастрофи. Зголемување на природните беди и катастрофи. Никога светът не е имал милиони хора, които страдат от глад. Никогаш светот немал луѓе што патат од глад. И недояждане. И да. Изгледите за бъдещето не са много светли. Прогнозите за еднината не се многу светли. 30,000 души човека на ден умират от глад в този свят. 30,000 умират от глад во овој свет. Исус каза, че ще има и космични знамения. Че има и знаци во космосот. Ще станат знамения в луната, звездите, по земята, бедствия на народите. Во месечината, во звездите, по земјата и беда меѓу народите. И космосът ще свидетелства, че наближава края. Космосот ќе посведочи дека доаѓа крајот. Макар че днес учението за второто пришествие е важна част от християнството, Иако денес учењето за второто Христово доаѓање е важен дел од христијанството, не винаги е било така. не секогаш било така. През средните векове то е било почти забравено Во средниот век тоа скоро било и заборавено. и трябвало да бъде възвърнато в християнската И църква. требало да се поврати во христијанската црква. И Бог допуснал едно природно и две космически знамения да помогнат за това. Затоа Бог допуштил едно природно и еден знак од космосот за да помогнат. Природното знамение е станало на 1 ноември 1755 година. Да. Сещате ли си кое е това? Лисабонското земетресение. Аз съм бил в Лисабон. Това е било неделен ден. Било празник на все светии. Целият народ тържествувал. Посетихме една църква, брат Марио Брито ни води там, която е побирала 3000 души. Посетиле црква со некој брат што таа собирала 3000 души. И по време на този трус, целият покрив пада отгоре. Върху вярващите. Кровот паднал врз луѓето. Новото пристанище е пропаднало. Водата си е оттегляла от морето навътре и след това с нова сила влиза и на брега унищожава много люди. Да, като цунами е било тогава, ама не го знае, че се казва цунами. Така. Ужасна картина е било. Да настръхнеш от ужас. После тъмния ден, 19 май 1780 година, не е обясним от астрономията защо е станало слънчевото затъмнение. Като ученици ни караха, когато има слънчево затъмнение, да опушваме стъкла. При вас беше ли такова нещо? Кога биле ученици, кога имало затемнување на сонцето, ги терали едно стакло со чат да го... Да гледаме слънцето, Да. как луната минава пред него. За да може да го наблюдуваат. Вие гледахте ли го това нещо? Гледали сте го тук така? Не сте. Нещо ние сме правили. Моля? По-млади, вие сте по-млади, да. Така е. И тогава вече започнали милиони хора да обръщат внимание за веста на второто пришествие. Дори тогаш почнали милиони луѓе да обрнуват внимание за ова вест за второто Христово. Знаете ли кой е този, който най-много обърнал внимание за това, че Исус Христос ще дойде втори път? Уилъм Милър. Да, Уилъм Милър. Уилъм Милър не е адвентист. Знаете ли това? Той не е адвентист. Но движението на Уилъм Милър представлява ракета-носител. Неговиот покрет представува носачка ракета, върху след която тази ракета потъва в хоризонта. кога ова ракета се губи на линијата на хоризонта. Да, на хоризонта. Продължава вече движението на Адвентната църква. Да, тогаш вече нашето движение продължува. Значи, Уилъм Милър роди Адвентната църква. Да. Така.
Мнозина започнах да изследват пророчества за второто пришествие. Многумина започнали да ги изтражуват пророчанствата за второто Христово доаѓање. Днес няма християнска църква да ни казва, че вярва в второто пришествие. Нема денес християнска црква што не кажува дека верува во Може да допуснем, че същите тези знамения ще се повторят непосредствено преди пришествието. И можеме да кажем дека истите овие знаци ќе се повторат во второто Христово доаѓање. В книгата на Йоел, 2 глава, 31 стих. Слънцето ще се превърне в тъмнина, луната в кръв, преди да дойде великия и страшен ден Господен. Сестра Вайт в книгата Великата борба казва, че когато наближи този ден, слънцето изгрява посред нощ. Спомните ли си този цитат? Во Елена Вајд во големата борба пишува дека сонцето ќе изгрее во ноќта. И реките престават да текат. Реките ќе прекинат да течат. Пълно безобразие. Пълен хаос. Пълен хаос, така. Обаче аз днеска искам да ви говоря върху едно знамение, което става в нашите дни. Меѓутоа, денес јас сакам да зборувам за еден знак кој што се случува во наши дни. Ние сме съвременници на това знамение. Какво значение има това знамение за адвентната вест? Какво е значењето на овој знак за адвентниот покрет? Това знамение ще ни подскаже по какъв начин ще се изпълнят някои неясни за нас събития. И преку тоа ќе разбереме на кој начин ќе се остварат некои настани што не ни се јасни. Ами Исус Христос каза, че ще има гладове, морове и трусове. Исус каже ќе има глад, мор, земетресе. Земетръсите се изволозите казват, че ставали най-много между 10 вечерта и 6 сутринта. Да. Сега, мога да ви кажа едно изказване на американски социолог Майкъл Баркун. Тоа е цитат от овој социолог. Да. Катастрофите и бедствията създават всякакви условия Катастрофите создават секакви услови за бързата смяна на системи, за брзата промена на системи, вярвания, верувања и убеждения. и убедувања. Днес целият свят говори само за едно. Нашата планета има един проблем, един общ проблем. Заеднички проблем има нашата планета. И този проблем, знаете ли как се казва? Коронавирус. Преди 1-2 години се говореше, че коронавирус се отнася само за Китай. Пред 2 години се зборуваше дека вирусот се однесува само за Кина. Но след 1-2 седмици За 1-2 седмици нашия свят се промени. нашиот свет се промени. Тази строга картина блокира целият свят. Оваа строга слика го блокира целиот свет. Всички попаднахме в бетонна клетка. Сите бевме заглавени во бетонски кафес. Трудно започна да се преминава през граници. Тешко поминување преку граница. Ако не си вакциниран, Ако немаш вакцина. нямаш право. В България имахме трудно излизане от градовете, стояха постове на края на града. Имаше тешко да излезеш од градот, на секој град на крајот имало полиција. Полиция. Бариери имаше Да. и в селата, и в градовете. Това беше един начин хората да бъдат затворени в своите домове. Да. Да. Учениците не могат да ходят свободно на училище, на компютъра онлайн обучение. Да. Не ме разбирайте погрешно, не съм против мерките за запазването на здравето. Јас немам ништо против овие мерки за зачување здравето, Но в главата ми по това време изпъкнаха някои пъзели, но които са складирани от по-рано. во ова време, кога било тоа, во неговата меморија испаднале некои коцки од слагалицата. Започнах да възприемам това, което става сега, като важна репетиция за навечерието на бъдещите пророкувани събития. Тоа било генерална проба пред да се остварат сите идни настани кои што се проречени. В някои страни по света по интернет мрежите се срещат съобщения. Во некои земји по интернет се среќаваат такви пораки.
парите, които имате у вас, са среда за вируса. Во парите се размножуваат вируси. Затова най-добре минете на електронна карта. Да, затоа преминете на картичка. Трябва да признаем, че това е голямо удобство. Трябва да признаем дека е многу удобно. Но то е възможност за тотален контрол върху нашите пари. Меѓутоа е можност за контрола на нашите пари. Може да дойде такова време, Може такво време да дойде, когато картите ни ще бъдат блокирани кога картичките ќе бидат блокирани. и няма да можем да теглим пари. Нема да може да извадиме пари. Знаете ли, че пише за такова пророчество? Дали знаете како пишува за такво пророштво? В Откровение 13 глава, 16-17 стих. Принуждаваше всички малки и големи, богати и сиромоси, свободни и роби да им бъде поставен белег на дясната ръка и на челата им. Да не може никой да купува или да продава, освен онзи, който носи безабелег името на звяра или числото на негото име. Тези думи сме ги чели, нали? Дали ги имате читане овие зборови? Още не са се изпълнили, Все уште се немат исполнето. но COVID-19 ни показва какво може да стане. Да. Пандемията може да стане повод света да се сплоти, Пандемията може да биде повод светот да се обедини. така, и да направи поредна стъпка Да направи чекор, за усилен контрол над обществото. да, за голема контрола над цело общество. Знаете ли, че бедата обединява людите? Несреќата обединува. Ние сме свидетели как дребният вирус Ние сме сведоци како овој ситен вирус лиши от спокойствие цялата планета. ни го зема спокойството на нашата цела планета. До сега даже вече има нови идеи за този вирус. Не е вирус, а е наночастица. Сега има нов опис, не е вирус, туку наночестица. А наночастицата може да се управлява. А таа може да ја управуваат. Да решиш къде да я изпратиш Да одлучиш каде да изпратиш. и колко време там да стои. И колко време. Аз се очудвам, че по телевизията нашите специалисти по коронавируса казват: По телевизията сум зачуден како специалистите по коронавирус се кажуваат. настъпа отново пандемията Отново ќе се поврати пандемията и пикът на пандемията ще бъде еди кога се. и највисока точка знаат точно кога ќе биде во одреден период. И какво излиза това? Контролиране, нали? Како може да знаат, значи контролират. Ами вече дявола каза сестра Вайт, че може да изработи вируси, може да изработи бацили, с които да заразява човечеството. Той няма сам да ги работи, има хора, с които работи. Гјаволот користи луѓе за да разработат различни вируси за да го управува човештвото. Могат да се планират и земетресения вече. Вече и земјотрес може да биде испланиран. Това е състоянието на нашата планета. Ова е состојбата на нашата планета. Ами, можем ли да се представим каква ще бъде реакцията на хората, Може ли да си замислиме каква ќе биде реакцијата на луѓето, когато към мащабната епидемия се добавят глобални природни катастрофи? кога кон ова голема светска епидемија се додадат и некои природни катастрофи и несреќи. Нека да се представим една хипотетична картина за бъдещето. Сега кажуваме замислена слика на еднината. Представете си, че Лос Анджелес е разрушен от земетресение. Замислете си дека Лос Анджелес е разрушено од земетрес. Стотици хиляди са загинали. 100,000 загинати. Много са ранени. Да. Всеки четвърти се нуждае от спешна хоспитализация. Секој четврти има потреба од хитна медицинска помощ. Но болниците са разрушени. Да. Президентът на САЩ отправя към този район всичките военни части и болници. Председателот на САД ги праќа кон овој дел сите военни делови и болници, се што може да изпрати. Някои правителства предлагат своята помощ. И некои други влади ја нудат својата помощ. Но след седмица земетресение тресе отново Япония. Да. Токио е в плачевно състояние.
Значи за една недела и Япония има земетрес и Токио во... След 5 дни трето земетресение тресе Европа. И за 5 дни трет земетрес. Тези правителства вече не могат да помагат на Съединените щати. И овие влади веќе не може да му помагат на САД. От тези земетресения страда цялото човечество. Да, цяло човештво страда. И всяка държава трябва да разчита на себе И си. секоја држава треба да сама да се снаоѓа. Разбира се, тази история е измислена, Се разбира, ова е измислена, но нещо история. подобно очаква нашия цел. но слично нещо не очекува и нас. Исус каза, народите ще бъдат недоумение. Народите ќе се бидат во зачудување. Ще има големи знамения и в недоумение, ще има големи ужаси, каза Исус, които не можем да си ги представим. Не може да си замислиме. А как ли в този момент ще реагират ръководителите на света? Како во овој момент ќе реагират сите управници на светот? Светът е скован от икономически, политически, религиозен паралич. Светот е парализиран економски, политички религиозен. и религиозно. И екологична парализа. И екологично е парализиран. И най-вече всички са парализирани от страх. Да. Дошло е времето да се замислим дали Бог не си е наскърбил от нашето поведение. Дали Бог не е разжалостен от нашето однесување? Не иска ли Той да ни каже нещо с това? Дали не сака Той да ни каже нещо со ова? И в този момент едно лице, което претендира за мястото на Бога, Во овој момент едно лице кое што сака да го земе местото на Бога което в последните дни придобива по-голям авторитет, и во последните дни ќе добие поголем авторитет, не ке, а добива. добива, Така? добило, Но не спаза Божия закон, даже го изопачава. не го држи законот, туку дури го изменува. Народите днес му казват Святият Отец. Народите се обраќаат кон него со Светиот Татко. Обаче Библията му дава друго име. Меѓутоа Библијата му дава друго име. Откровение 13 глава, 3, 7 и 8 стих. Видях една от главите му като че ли смъртно ранена, но смъртоносната рана оздравя. Цялата земя от дивидина отиде след звяра и се поклониха на змея, защото даде властта си на звяра. И му беше позволено да воюва против светиите, да ги победи, и беше му дадена власт над всеки народ, род, език и племе. И ще му се поклонят всички, които живеят по земята, всеки, чието име не е записано в книгата на живота на Агнеца, заклан от създаването на света. Познати ли ви са тези стихове? Виждате ли днес, че всички политичари, които отиват в Рим, най-напред с кого се срещат? Со кого се среќаваат сите политичари кои што одат во Рим? С кого се срещат най-напред? С папата? Какво се казват? Ние не знаем. Што зборуват не знаеме. Когато настъпи перестройката, Тоа е преминот од едно политичко управување во друго. да, в Русия, когато настъпи перестройката, Во Русија од комунизам, така? тогава, знаете, в Полша се повдигна голямо движение срещу комунизма. Во Полша тоа се случило. И Горбачов беше готов с войските да влезе в Полша. Тогава папата му казва, папа Йоан Павел II, ако ти тръгнеш срещу войските в Полша, срещу полския народ, аз лично ще водя полската армия срещу тебе. Папата казва това. Дека ако он ги нападне, папата лично ќе ја воде таа војска. Вместо да води война, и лава Ватикана да се разберем. Ама не води војна, дојди во Ватикан да се разбериме. От тази среща между Горбачов и папата произлязаха много промени в света. И после оваа средба проистекнале многу промени во светот. Четах, Горбачов каза, папа Йоан 23 е чудесен човек. Чудесен човек. Той дава само мъдри съвети. Мудри совети. И благодарим за тези съвети, че ние получихме свобода. Па фала му што и нас не ослободија барем. Така. И искам да ви кажа, че всичките, днес политиците и хората, наблюдателите не разбират какво става. Денеска политичарите и наблюдувачите не сваќаат што се случува. Една малка държава няма и 1000 души. Една мала земја која што нема 1000 души И не ни е глава да привлича всичките политици от целия свят да минават там.
Како може нейниот поглавар да привлекува од цел свет водачи? Има една приказка турска. Турска Има един, парабола. има един герой в турската литература и епос Настрадин Ходжа. Чували ли сте го? Да. Настрадин Ходжа стоял пред един магазин и пилял с пилата един катинар. Еден катанец го сечел со една пила. И хората питали, що правиш, Ходжа? Прашале, шо работиш, шо Той правиш? казал, свиря. Се свирам. Ами не се чува. Не се слуша. А он казал, утре ке се чуе. Утре ке се чуе. Сега във Ватикана нещо ходят и свирят, тихо. Во Ватикан моментално одат и нещо тивко свират, Правят репетиция. правят проба. И какво ще стане? Утре ке се чуе. Нали? Да. И цялата земя, очудена, отиде след звяра. Никой не се пита, защо става това, бе? Никой не се запраша што се случува, туку сите зачудено тргнаа по зверот. Искам да ви справя вниманието върху развитието и условията за този библейски сценарий. Сакам да застанеме, да го разгледаме развитието и условите На този библейски сценарий. на ова библиско сценарио. Един американски репортер и писател Даниел Гордан Да. е написал специална статия озаглавена "Коронавирусът като пророчество и лакмус". Даниел Гордан. Чланокът во вестник, така. Статия Се вика коронавирусот като пророчество и лакмус. како пророчество и лакмус, тоа што се пробува некоја течност хемиска. Да. И какво пише той? Адвентистите от седмия ден винаги са се отличавали, като предсказват, че ще бъде издаден указ в края на времето със смъртна заплаха за поклонение на неделния ден. На адвентистите на седмиот ден секогаш са се одлекували со тоа дека предскажува дека во крајот на времето ќе биде издаден указ со смртна закана за тие што се поклонуваат во неделниот Не се поклонуват. што не се поклонуваат во недела. Тази позиция предизвикала недоверие и смях. Овој став предизвикува недоверба и смев. Един от сериозните аргументи против е значителното различие на културите. Значи, еден од сериозните аргументи против овој настан е дека ова нема да се случи, е затоа што има премногу различни култури во светот. Говори се, че не е възможно азиатските и европейските страни изведнъж да се отнасят по един и същ начин. Вела дека тоа не е можно, затоа што азиатските и европейски држави не може да се однесуваат на ист начин. Нито тези от Северна и Южна Америка. Или од Северна и Южна Америка, да. Да лобират един и същ закон. Да го прифатат овој еден ист закон. Но COVID-19 много бързо разби тази представа. Но ова сваќање дека не е можно, COVID-19 многу брзо го поби. Днес можем лесно да забележим, Денеска лесно ќе забележиме че почти всички правителства и държави копират решенията дека скоро сите влади и држави ги копират одлуките и мерките една от друга, една од друга и мерките една од за друга. да се борят срещу коронавируса. Да. Поведението на президенти и политици е напълно възможно, Ова поnašање на председатели и политичари е потполно можно. защото еднотипното или единното, еднаквото. Затоа што Еднаквото поведение може да приключи с еднакви решения и закони. ова еднакво поnašање може да заврши со еднакви закони сегден. Коронавирусът 19 е печална пророческа демонстрация, Да. така, която показва как ще бъде приет закона за неделния ден. Преку оваа демонстрација со коронавирусот ни покажува како на сличен начин ќе биде прифатен и законот и неделниот закон. Това, което вчера е било различно и невъзможно, Тоа што вчера било невозможно или различно, днес става реалност. денес се претвара во реалност. Едва забележителните с микроскоп вируси можаха само за няколко месеца да променят света. Овие вируси кои што едва и се преметуваат со микроскоп, успеа за кратко да го променат целиот свет. Лично за мен всичко, което става, казва авторът,
И овој автор на ова статија вели лично за него. Адвентистите, предричайки всеобщото неделно поклонение, Адвентистите кои што предскажуваат неделно поклонение во целиот свет, говорят за нещо, което е напълно възможно. говорат за нешто што е сосема возможно. В този модел на света, в който живеем днес, Во овој модел на светот кој што денес живееме, неделният указ е напълно възможен. неделниот закон е потполно возможен. Това е една вест за адвентистите. Ова статија се однесува за адвентистите. Може би много скоро ще се убедим в думите в книгата Откровение, Може би многу скоро ние ќе се обедиме во зборовите од Откровение, 17 глава на книгата Откровение, от 12 до 14 стих. 10 рога, които си видял, са 10 царе, които още не са получили царска власт, но за един час получават власт като царе заедно с звяра. Те са единомислени и предават на звяра своята сила и власт. Те ще воюват против агнето, но агнето ще ги победи, защото е Господ на господарите и цар на царите. Също онези, които са с него, ще победят, които са призвани, избрани и верни. Това предстои бъдещия. Как ще стане? Да го прочете на македонски. Някой може да прочете, който го е намерил. И аз имам македонска Библия, но не знам дали ще го прочета както трябва. И вика, аз некој ако сака, ако го е нашол, може да прочита. Айде, чекам. Откровение 17 глава, 12 до 14. 10 цареви, кои царува уште не примија, кои царства уште не примија, туку како цареви ќе добијат власт само за известно време заедно со зверот. Тие имаат една мисла и силата и власта своја ќе му ја предадат на зверот. Тие ќе војуваат против агнецот и агнецот ќе ги победи. Оти он е господар над господарите и цар над царевите и оние што се со него се повикани и избрани и верни. Света си живее своят живот, но не разбира какво става. Светот си живее живот и не сваќа што се случува. Има някои люди, които знаят, що става и що правят. Има некои што знаат. Мога да ви спомена какво е казал Дейвид Рокфелер. Сега ќе спомнам што кажал Дейвид Рокфелер. Той каза така. Трябва ни огромна мащабна криза. Ни треба огромна сеопфатна криза, Защото се намираме в зората на глобални промени. затоа што се наоѓаме во зората на глобални промени. И при тази криза хората И во ова криза луѓето ще бъдат добре управлявани ќе бидат добро управувани и ще приемат новият световен ред. и ќе го прифатат новиот светски поредок. Аз мисля, че нося тук една книга. Мислам дека носи Остана в чантата. Да я прочита нещо. да ви прочитам нешто од една книга. Това е книга Коронавирусът. Имам един комшия, съсед, професор, който е православен бил, но учил е заедно с нашия патриарх, българският неофит, но се отказва от православието и много малко му трябва да стане адвентист. Неговиот комшија завршил православно, богословие, и учил дури со бугарскиот патриарх што е на црквата, меѓутоа се откажувал. Тоа и уште малку би станал адвентист. Да, с него имам контакт. Да. Той се каза професор доктор Дечко Свиленов. Професор е исто, да. Ма той е повече от такъв... И доктор, да. Да. Доктор на науки. Работи в Българската академия на науките. Да, исто и тук е Македонска академия на науки. Мога да ви кажа какво каза той за адвентистите. Да. За мен адвентистите са най-интелигентните хора, които познавам. Той е причината в България да се внесат, да се напечатат 8 милиона и 500 хиляди Библии. Поради овој човек во Бугарија се отпечатали 8 милиона и 500 хиляди Библии. И плюс детските Библии. Да. Детски Библии. Той върши голяма евангелизаторска дейност. Той ме помоли, веднъж иска да пише книга срещу спиритизма. Ме замоли дека сака да пишува книга против спиритизмот. И окултизма. Да.
И той слушал моите проповеди, гледа ги на интернет моите проповеди. И каза, дай ми някой от твоите материали, че ще пиша такава книга. Го замолил да му даде материали за ова тема. И в тази книга, която е озаглавена Сатана и неговите демони, той пише, че най-големият спиритист и окултист в този свят е римокатолическия папа. Ова е, да. Той разпространява тази книга между всички. И я шири книгите на всеки, нали? Я дава. И пред една среща с мен ми каза, братко, нямаш се представа какви протестни писма получавам. Не можеш да замислиш какви писма на знак на протест добивам. И знаеш от кого? Баш от кого? От протестантските пастори. От протестантски пастори били писмата. Председатели на църкви. Да. Пасторе, професоре, как не ви е срам? Да пишете такива грозни думи за нашия брат в Христа, папата. Да пишете по-градни зборови за нашият брат во Христа, папата. Аз му казах, докторе по богословие и медицина, той две тия доктори. Казвам, чувал ли си за книгата Великата борба? Имаш ли слушнато за големата борба? Ето е библиотеката ми, показа ми той. И беше книга, която е четена. Я читал и имал во своята библиотека. А не си ли обърнал внимание на думите, че протестантите ќе бъдат първите, които ќе подадат ръката на папата? Бе? И той каза, ами братко, то днес се изпълнава пред нашите очи. Изпълва се. Да. И след няколко месеца обажда, искам да ти кажа, че за мен Елена Вайт е Божий човек. Да. Аз чета сега живота на Исуса. За мен добивам представа, че Елена Вайт е човек, ръководен от Божия дух. Това е един човек, който е извън Адвентната църква. Приветствам вашата работа и грижата ви за тялото. Ние си имаме здравен център в България. Вие нямате още, нали? Приветствам всичко, което правите. Работете и подготвите хората за второто пришествие. За второто Христос. Този човек е написал книгата за коронавирусът и в тази книга на 22 страница и 23 пише следното. Генерираният панически страх е плод на социален експеримент. Ти може да преведеш? Стравот, кој што се натрупува е поради еден социален експеримент. Кой стои зад него? Кој стои позади стравот? И какво цели? Каква е целта? Широко е застъпването на мнението, проширено е сваќањето, че този вирус е изкуствено създаден. Дека вирусот е вештачки создаден. Това се подкрепя вече от много хора. Многу го поддржуваат ова сваќање. Мнозина известни специалисти са на мнение, многумина од познатите специалисти велат, че тук става дума за експеримент. Дека станува збор за експеримент. Експеримент правен от радетелите за новия световен ред. Баш от овие кои што купнеат кон новиот световен ред. Това напълно се потвърждава от статията. И тоа се потврдува од статията. Поддръжниците на движението за новия световен ред, тие што го поддржуваат движењето на новиот светски поредок, отдавна се опитат да създадат изкуствена световна криза. И тие одамна се обидуваат да создадат вештачка световна криза. И този път с коронавируса те успяха. Но овој пат со коронавирусот успеа. Дали това е така, бъдещето ще покаже. И днината ќе покаже дали тоа е точно. Така че ние живеем днес в репетицията за края, репетицията за белегата зле. Затоа ние живееме во генералната проба. Ами за Божият народ какво става? За Божия народ, той става света. Какво става за Божия народ? Во светот ова се случува. Што се случува кај Божиот народ? Ами в посланието на апостол Петър, второто послание на апостол Петър, в 3 глава на второто послание, 9 стих, четем следните насърчителни думи. Овие охрабрувачки зборови во 2 Петрово, 3 глава, 9 стих. Да. Господ не забавя това, което е обещал, както смятат някои това за забавение. Но заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погинат някои, но всички да дойдат до покаяние. Бог търпи за какво? За нас. После пророк Еремия в 31 глава 3 стих казва: Ей, възлюбихте с вечна любов, затова продължавам да ти показвам милост. Коронавирусът днес е само репетиция, която може да използваме
като възможност. Ова генерална проба со коронавируса може да ја искористиме како една можност Да се обърнем към Бога в покаяние. да се обратиме кон Бога, да се покаеме. Да използваме времето на затишие. Да го искористиме мирното време, Да изучаваме Божието Слово. да го проучаваме Божјата реч, Да пазим Божият закон. да го чуваме Божиот закон И да разберем още по-ясно какво говори Библията за последното време. и појасно да сватиме што зборува Библијата за последното време. Да молим Бога да ни дава сили Да? да устоим в предстоящите изпитания. Да издржиме во идните испитувања. Може да се наложи дори живота си да дадем. Да, може да треба и живота да го даеме. Който е верен на Бога, Бог ще го запази в най-мрачното време на световната история. Да. В Откровение 3 глава 10 стих говори за нещо, което ще засегне всеки човек от този свят. Откровение 3 Во глава. Откровение се зборува за нешто што ќе ги опфати сите луѓе, секој ќе биде погоден од тоа. Понеже си опазил моята заповед да търпиш, и аз ще опазя тебе от времето на изпитанието, което ще дойде върху целия свят, да изпита онези, които живеят по земята. Изпитанието ще дойде върху целия свят. Сестра Вайт казва в книгата Великата борба: всяка страна ще последва стъпките на кого, спомните ли си? На Рим. На Секоја звяр. земја ќе ги следи чекорите на Рим на зверот. Последните язви на Божият гняв, Божият род ще бъде под негова закрила. Но Божиот народ ќе биде под негова А закрила. кой е Божия народ днес? Само ние ли сме? Само ние ли сме Божия народ? Ние сме Божията църква. А Божия народ къде е? Навсякъде. Да знаете, има хора, които не ни познават, но изследват Библията и почват да живеят като библейски християни. Божият народ ще има само 3 отличителни знака. Откровение 14 глава 12 стих. Божиот народ може да го препознаеме по 3 знаци. Тук е нужно търпението на светиите, на тези, които пазят Божни заповеди и не могат без Исуса. Това е. И не могат да направят стъпка чекор без Исуса. Дано Господа ни помогне да осъзнаваме времето, в което живеем, да се приготвим за Него и всеки ден да се държим здраво за Бога и да не изпускаме ръката Му и желанието ми. Амин. Амен.